Амин. Сега помоля в уважение към Божието Слово да се изправим прави. И онези от вас, които желаят, могат да отворят Евангелието на Матей, глава 6. Евангелието от Матей, 6 глава. Стих 5 да намерим. Нека да слушаме внимателно. И когато се молите, не бъдете като лицемерите, защото те обичат да се молят стоящи по синагогите и по углите на улиците, за да ги виждат човеците. Истина ви казвам, те са получили вече своята награда. А ти, когато се молиш, влез в вътрешната си стаечка и като се затвориш вратата, помоли се на своя отец, който е в тайно, и твой отец, който вижда в тайно, ще те въздаде наяве. А когато се молите, не говорите излишни думи, както езичниците, защото те мислят, че ще бъдат послушни заради многословението си. И така не бъдете като тях, защото вашия отец знае от какво се нуждаете, преди вие да му поискате. А вие се молете така. И ще моля след мен да повтаряте следващите думи. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщни хляб и прости ни дълговете, както и ние простихме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави ни от лукавия, защото е Твоето царство и силата и славата до вековете. Амин. Сами разбирате, че тази вечер сме се събрали в тъй нареченото молитвено събрание. Преди малко успяхме, може да седнете, извинявайте. Преди малко успяхме един хим, молитвен час. Този молитвен час е този момент, в който ще се молим. Ние много често говорим по различни теми, какви ли не, какво ли не богатство има в Библията, но темата в молитвата си остава една основна тема като християни. Да, част от нашия живот е молитвен живот. Да, ние много често прибягваме до него. Да, дори и в радостите си, обикновено в мъките си и трудностите търсим Бога, но дори в радостите пак с молитва го споменаваме. И тази вечер искам да поговорим малко за молитвата. В Откровението на Йоанна, последната книга на Библията, 3 глава, 20 стих, има един чудесен стих. Нека да го чуя. Ето стоя на вратата и хлопам. Ако чуя някой гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мене. Един чудесен стих, може би на някой любим стих. Аз съм виждал гравюра от дърво, как един човек там, направено това дърво, чука на една врата. И знаете ли, на тази врата нямаше дръжка. На тази врата той не натискаше с рамо, на тази врата беше изобразен, както казват Исус, не знам дали е бил той, но чака да и чука с ръка да влезе вътре в тази врата. Аз в цялата Библия не познавам стих, който да хвърля по-ярка светлина върху молитвата на този стих. Струва ми се, че този стих е един ключ.
ключ, който отваря вратата на святия молитвен живот. Казвам святия молитвен живот, защото ние живеем живот, в който има, не знам колко, 20, 30, 40% от живота ни в молитва. Моленето в този стих е да пуснем Исус да влезе в нашия дом. Да пуснем Исус при нас. На първо място става ясно, че не нашата молитва задължава Исус, а Исус е този, който ни задвижва да се молим. Той хлопа. Той хлопа на тази врата. Той ни натиска. Той не блъска, не слага крак, не натиска бравата. Той хлопа и казва, ако чуе отвътре някой гласа ми и ми отвори вратата, колко особености, ако чуе и ми отвори хлопа, ако чуе някой гласа ми и ми отвори вратата, аз ще вляза при него и ще вечеря с него и най-важното, Той с мене. Представете ли си Исус Христос на вашата трапеза? Нещо невероятно, може би да го сънуваме, може би си го мечтаем. Той хлопа. С това Той дава да се разбере, че иска да влезе при нас. Нашата молитва винаги е следствие на това, че Исус хлопа на вратата на нашия живот. Той постоянно хлопа. По този начин върху старото пророческо слово, пада една нова светлина. Преди да ме призоват те, аз ще отговарям, казват пророците. Преди да ме призоват те, аз ще отговарям. Странен стих. Много често молитвата се определя като вдишване на душата. Чудесно определение. Въздухът, от който има нужда нашето тяло, не обгръща от всички страни. На където и да погледнем, където и да отидем, където и да влезем, има въздух. Обгръща ни от всякъде. И какво е необходимо? Само да отворим белите си дробове и да издишим и да поглъщаме този въздух. Въздухът, от който има нужда нашето тяло, не обгръща от всички страни, и търси да проникне в нас. Какво е необходимо само? Необходимо е само да държим отворени нашите дихателни органи, които взимат от устата, носа и белите дробове, нашите дихателни органи, и въздуха влиза в белите ни дробове и върши своето животворящо за тялото ни дело. Ние не можем без да дишаме. Не можем без въздух. Казва, че някои издържали 2-3 минути, особено ветролазите, които са без кислородни маски, възможно е, но повече не може. Въздухът, от който се нуждае нашата душа, не обгръща по всяко време от всички страни. Знаете, че Бог ни обгръща от всички страни със своята разнолика и съвършена милост в Христос. Необходимо е само да отворим душата си, и той ще влезе в нея. И така, молитвата е органът, чрез който ние поемаме Христос в нашата увяхнала, бих казал понякога, суха душа. Когато не бяхме вярващи, знаехте какво ни интересуваше. Света, всичко около нас, за повече, за по-малко, за по-хубави, за по-младеещи. И така, тази вечер говорим за молитвата. Молитвата е органът, чрез който ние поемаме Христос в нашата увяхнала суха душа. По стиха, който прочетохме, той казва, ако някой отвори вратата, аз ще влеза. Внимавай точно на това слово. Не нашата молитва кара Исус да влезе в душата ни. И не нашата молитва е това, което кара Исус да влезе при нас.
Той търси само отворена врата. Нашата отворена врата. Ние готови ли се да отворим вратата да влезе Исус? Мен ме побиват тръпки, като се помисля, че като се моля и отворя вратата, ще влезе Исус. С какво съм заслужил да бъда с Исус? Неговото отдавнашно желание е било да влезе при нас. Той влиза навсякъде, където има достъп. Тоест, да го пуснеш да влезе при тебе, където достъпът не му е отказан. Както въздухът навлиза в нас тихо и леко, когато дишаме и вършим своята работа в тялото ни, така Исус влезе кротко в нашето сърце и върши в него, в моето и твоето сърце, своето добро дело. Той идва в нашето сърце, в нас, да върши добро дело с нас. Той нарича това да вечеря с нас. В Библията споделянето на храна с някого означава най-задушевната или най-тържествена форма на общуване между хората. Но не само в Библията. Не е ли от дома същото? Не е ли в нашия дом, във вашия дом? Та ние, когато поканим някой, каним веднага да ти сложа нещо да хапнеш. Гладен ли си? Седни с нас, продължаваме да вечеряме. И почва един разговор, който може би е желателен дълго време. Точно така желая да стане и Исус в това чакане. Защото това дава нова светлина върху същността на молитвата. Защото молитвата е замислена от Бог. Молитвата е замислена от Бог. Който най-задушевно и най-тържествено има общение между Него и хората. И нека да си помислим колко милостиво е устроена молитвата. Повтарям, колко милостиво е устроена молитвата. Това тя не означава нищо друго, освен да включим Исус в нашата нужда. Обаче молитвата означава да дадем достъп на Исус, за да употреби силата си за наша нужда. Молитвата означава да дадем на Исус възможността да прославим името си чрез нашата нужда. Неговото име, името Исус. Ето защо молитвата, успеха на молитвата не зависи от нас. Не зависи от силата на молителя, нито от силната воля на молителя, нито от пламенното му чувство. Молитвата не зависи нито от неговите ясни умислени цели в условията, които ще направят молитвата му да бъде чута. Слава Богу за това! Не, слава Богу, успехът на молитвата не зависи от това. Да се молим. Ние го знаем. Знаем как да се молим. Да се молим не означава нищо повече от това да осигурим достъп на Исус до нас, така че Той да може да се приближи до нуждите ни и да му разрешим на Исус да сподели с нас тези нужди и да ги преодолее, когато дойде часът му. Много често ние в молитвите си изтъпваме коленете си, ставаме и казваме: каза го, да, ама не става, искам веднага, колкото се може по-бързо, имам проблем, той е болен. Но Исус знае кога да ни помогне, когато дойде часът му за помощ.
Дали искаме да допуснем Исус до нуждите си, е единственият, но основателен въпрос на молитвата. Спомнете си нещо от Библията. Когато израелтяните съгрешиха на Господа в пустинята, Той им изпрати отровни змии. Спомнете ли си този случай? В тази си нужда народа се преклони и извика към Бога за милост. И тогава, както винаги, Бог се смили над непокорния народ. Но Бог не премахна змиите, а накара Моисей да издигне медна змия в средата на лагера, за да могат всички да я виждат. В милостта си той определи охапаните от змии, че е необходимо само да се обърнат и да погледнат медната змия. Иначе ще получат силата, която ще изцели от смъртоносната отрова. Това беше милостива заповед на Бога. Така всички може да се спасят, когато поискат. Повтарям го. Всички от нас могат да се спасят, когато поискат. Много важно е нашето желание. Ако Господ беше определил охапаните да се покатерят до змията, за да я докоснат, то на повечето това не би помогнало, защото отровата действа моментално, така че охапаните от змиите едва ли можеха да направят и някоя крачка. Но не беше необходимо повече от това да обърнат главата си и да погледнат змията, която Моисей беше вдигнал над нея, за да бъдат изцелени. По същия начин Господ в своята милост помисли помощ за охапаните от змии в Новия Завет. В Йоанна 3 глава 14 и 15 стих звучат така: и както Моисей издигна змията в пустинята, така трябва да бъде издигнат човешкия син, та всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Аз съм сигурен, че много от нас го знаем този стих на Исус. Колко чудесно е човешкият син да бъде издигнат, та всеки, който вярва в него, да не погине, а да има вечен живот. И ако вярвате тази вечер, питам в него, и ако продължавате да вярвате истински, не само с приказки, с сърцето си, с сълзите си на колене, ще имате вечен живот. В каквато и нужда да изпаднем, в душевна или в телесна, достатъчно е само да отправим взор към него и той е винаги готов на часа да унищожи с изцелителната сила смъртоносната отрова на греховете и техните опасни последици. Молитвата, за която говорим тази вечер, молитвата не означава нищо повече от това да вмигнеш, умоляваш поглед към Спасителят, който стои готов и хлопа и продължава да хлопа и днеска, за да влезе в нуждата ни и спрямо на стих да вечеря с нас и да прослави името си. Това го запомнете и не го забравяйте, че ако вдигнеш, умоляваш поглед към Исус, Той е готов. Той е готов, стои пред твоята затворена врата и чука, хлопа. И ако ти или аз чуем гласа му и след това отворим вратата и след това той ще влезе и след това той ще вечеря с тебе и с мене. Нека да помислим за хората, които са заболели от някаква болест.
Имаме прекрасни лекари и лекарите, които им препоръчат престой на слънце и въздух, било през лятото или през зимата, го препоръчват за тяхното изцеление. И те отиват, и стоят там, на планина или на море, определено време, правят дихателни упражнения, правят разходки, движения, може би морски води. Отиват там, стоят там, докато постоянното действие на въздуха и на слънцето ги изликуват. Изцелението не се дължи на тяхното разбиране за целебното действие на слънцето и въздуха, на чистия въздух. То не се дължи на техните чувства по време на лечението, нито на техните усилия да оздравеят. Напротив, точно тогава е най-ефикасно, когато се отпуснат, когато отпочинат, без да напрягат мислите си, мускулите си, волята си. Лечението провежда слънцето, лечението провежда въздуха. За болните е достатъчно само да останат там, където ги изпратят на слънце или на въздух. Също толкова проста е и молитвата. Слънцето на правдата в Малахия, 4 глава, 2 стих, казва така: Слънцето на правдата изгрява с цялата целителна сила на лъчите си. Говорим за слънчевите лъчи, но Слънцето на правдата изгрява цялата си целителна сила. Целителна сила, повтаряме, защото ние много често прибягваме да молим нашия Господ и Спасител, да молим нашия Бог за изцеление. За едно вечно изцеление не се изисква от нас нищо повече от това да оставим слънцето на правдата да ни огрее и да останем под въздействието му. Говорим тази вечер за молитвата. Молитвата означава да легнеш под слънцето на милостта, да разпостреш душевната си или телесна нужда под свещената му светлина, която е чудесна сила за унищожава бактериите на греха. Да бъдеш молител означава да се намираш на светоличение и да допуснеш чудната сила на Исус да действа върху тебе денем и нощем. Да бъдеш християнин всъщност означава да получиш място под слънцето. Искам да спомена един пример, който се вижда колко просто е устроил Господ молитвата. Спомнете си паралитика, за когото се разказва в Евангелието на Марко, 2 глава, имаше много добри приятели. Те знаеха, че Исус може да им помогне. Те знаеха, че Исус влезе в един дом и така те решиха и занесоха болния си приятел пред къщата, в която беше Исус. Но там тя беше пълна, имаше толкова много хора, че не можеха да влязат. Те обаче знаеха, че Исус може и искаха да направят всичко възможно. В крайна сметка, те го къпчиха и него, и тях върху къщата, развалиха покрива и спуснаха болния точно пред краката на Исус. Спомните ли си тази история? Тези негови приятели, тези хора стояха и чакаха спокойно за решаващо слово на Исус, който знаеха, че щеше с миг, в миг да изцели болния им приятел. Но странно, защо това очаквано слово не беше изречено, а напротив, приятелите на болният чуха нещо друго, също толкова важно. Исус им каза:
му каза: Синко, прощава ти се греховете. Имаше по-силна молба, отправена към Исус. Молбата на болния за прощение на греховете му. А всъщност болният не беше изрекал и дума към Исус. Така пише Словото. Той просто стоеше спокойно на носилката си пред нозете на Исус. Ясно, когато подготвях тази проповед, ясно си представях тази картина. Как лежи и гледа нагоре към Исус. Но Исус чу точно тази молитва без думи, която крещеше от сърцето на този болен човек за прощение на греховете му. И Исус послуша първо тази молитва, едва след това послуша и другата молитва и го изцели телесно. Този случай ни помага да погледнем по-навътре в таинството на молитвата. Молитвата е по-дълбока от всички наши думи. Тя живее вътре в нас преди да сме обречен в думи и остава пак вътре в нас, в душата ни, след като и последната дума сме отронали от устните си, с устните си пред Исус. Молитвата, мили братко и сестро, е състояние за сърцето, състояние на духа. Моленето е определено отношение на сърцето ни, сърцето ни към Бога, което Той приема в небето като зов. А дали молитвата е облечена в думи или не, е без значение за Него, но значение за нас. Някои от вас знаят, че аз съм от Карлово и съм завършил един техникум, в който имах съученик, наречен Христо Проданов. Едно име, което не всички го знаят. Това е първият човек, който е скачил връх Еверест без кислородна бутилка, българин. Но за жалост, той загива горе на върха. Не се връща. И в разговори, когато говорихме с него, той спомена един случай преди това, когато се е учил да се катери на един 7000, Еверест 8800 и няколко метра. И аз го запомних и искам да ви го кажа какво сподели той с нас. Катерят един връх и са почти на върха, заедно с своят водач. И той казва: когато наближихме до самия връх, водача пред мен отстъпи в страни, за да стъпя аз първи на самия връх. Завършил дългия си път нагоре и въодушевен от мисълта за чудната гледка отвъд, но забравяйки предупреждението на водача за силния вятър, който винаги в очи на самия връх, аз се втурнах напред и застанах изправен на върха, за да се радвам на гледката. Водача ме дръпна надолу силно и каза: на колене, господине, безопасно е само когато си на колене. И аз тази вечер искам да ви кажа: на колене, мили брати и сестри, безопасно е само когато сме на колене. Така Бог да ни благослови.